Стигнахме и до личния момент. Казахте, че сте живял на тази улица. Колко време, от кога? Да, ето, че така стигнахме до къщата с номер 7 и 9, къщата, която граничи или е граничила с двора на археологическия музей. Това е къща, в която мина моята младост. Тя беше много масивна къща с дебели по метър и половина каменни зидове на мазите. Ние бяхме собственици на лявата част на къщата, която имаше голям, красив и доста романтичен двор с много стара смокиня, райска ябълка и високи храсти от дива роза. Имаше и много цветя. Къщата имаше вито вътрешно стълбище, кладенец в мазата. Ние живеехме на втория етаж, където стаите бяха много високи и много светли. Самата къща е била построена една година преди освобождението от много богати турци. Всъщност тя беше единствената останала строена преди освобождението. От турците тя е купена за заможни арменци, от които през 70-те години моето семейство я купихме. Както казах, къщата беше симетрична. В другото крило имаше някакви доста странни помещения, които са служили на Матей Нетков за гладашница, а по-късно към северната фасада на къщата бяха пристроени и реставраторските ателиета на археологическия музей. В тази къща, както казах, мина по-голямата част от моята младост. В нея се родиха и отраснаха децата ми и спомените ми за нея са едно от най-скъпите неща, които имам. И какво и се е случило на къщата? Има ли я все още? Не ми се говори, но къщата, макар че беше регистрирана като паметник на културата, падна жертва на едно чиновническо недомислене и бих казал административно подмазване. Група знатни чиновници решиха, че къща трябва да се събори, за да се изгради на нейно място комплекс Знаме на мира и без много да умислят, ни изритаха и събориха къщата, и не само нея. Като тръгнаха и след сградата на музея, всъщност ампутираха цялата лява страна на улица Шейново, събориха всички къщи от номер 5 до края, до адвокатската градинка, след което, разбира се, не направиха никакъв комплекс. Място на една от най-старите и най-автентични варненски къщи се превърна в буклучарник. Малко след това гръмнаха и прекрасните къщи в центъра на Варна и произведоха дупката. Очевидно, това е бил един момент на някаква административно-архитектурна лудост, която отнесе много и много красиви къщи. Мога само това да спомена, че в нашата къща, като се влезеше през входната врата, вляво на цялата стена имаше една прекрасна живопис от Милко Бошков. Тя беше дълга няколко метра. По стената около витите стъпала имаше една прекрасна живопис от Мария Зафиркова. До вратата на балкона стенопис беше направил Петю Маринов, а срещу него на стената, вече над стълбището, имаше една голяма и много интересна стенопис на Димитър Трайчев. Аз самия имах голяма колекция от живописи и графика. В нас ставаха много интересни събирания. Ходих, писах, идваха комисии. Нищо не спаси къщата. Нито пък останалите къщи. Така или иначе, може би, въпреки че няма тази къща, може би тя оживя днес, сега с вашия разказ. Надявам се. Разбира се, това, което си казахме тук с вас, не изчерпва цялата история на улица Шейново. Историята е много по-дълга, по-интересна и поучителна. Има много още какво да си кажем и да си спомним, но освен, че изпитах голямата радост да си припомня пред вашите слушатели каква е била улица Шейново, аз много бих искал да съм сигурен, че съм доставил малко радост и на тях, тъй като все пак улица Шейново е една прекрасна част от нашата обща варненската история. Ако и нашите слушатели имат спомени, имат документи за своите улици, искат да ни разкажат нещо повече за своя квартал, за своята къща, нека да го направят всеки делничен ден на телефон 66 44 09. Улиците на Варна. История. Събития. Личности. Срещи. Любов. Революции. Хармония. Хаос. Нрави. Дух. Живот. Улиците на Варна. Всяка неделя след новините в 15 часа. С мен Светлана Вълкова. Историята продължава.